Вие сте с Мис България, пътят към короната. Днес претендентките са доброволци за един ден в приюта за безстопанствени кучета в Долни Богров. Преди рекламите те се погрижиха да измият съдовете за хранене на животните. Следващата задача обаче е доста по-сериозна и дано нямаме припаднали миски. Задачата, която ще дам на следващата група момичета, е да подготвят две кучета за кастрация. Подготвянето се състои в това да подстрижат или забръснат корема на кучето, за да може лекарите след това да се свършат работата. Кучетата ще бъдат под обойка, това е задължително. Така, намираме се в нашата операционна, където най-често се кастрират кучетата. Това го правим, за да няма бездомни кучета, нещо, което никой не иска. За да се кастрира кучето, трябва подготовка. Това са нашите прекрасни лекарки. Да. И това, с което вие ще помогнете, е да подготвим кучето, да може да се кастрира както трябва. Кучетата бяха приспани и в първия момент малко се стреснахме всички, но всъщност после видях, че кученцето всъщност си мърда очите, че беше съзнание, просто беше опоено да не може да шава, за да може да му обръснем козинката. Те бяха будни всъщност, но не бяха под пълна опойка, виждаха се как им мигат очетата и не знам, стана ми много мъчно. Просто се стописах, може би предпочитах да хода на чисте на кучетата, отколкото да ги гледам как лежат на масата безпомощни. Аз ще го обърна по гръб, по едно кръче хванете. Така, в случая това е женско куче, което операцията се извършва в коремната област. С тази машинка, най-обикновена машинка, трябва да се почисти козината, за да може да се извърши цялата тая операция. Честно казано, от една страна ми беше интересно, но от друга страна си представях как мога да го порежа някъде. И това кученце е готово за кастрация. Сега по същия начин, на другото куче на доктор Станкова, вие ще направите тая манипулация. Откъде да я пуснем? От червеното копче, ето тук. Кое трябва да забръсна с този участък тук? Да. Тук. Внимателно. Започната кръка е страна на кръчетата. Което се чуди, може една ветеринарна медицина вече да запише. Аз много се преценявах да не го порежа по някакъв начин да го нараня, но те са специално пригодени тези машинки за кучетата, няма вариант да ги нараниш. И беше много интересно, наистина, защото това е една такава интервенция от голямо значение за живота на едно куче, така че бях много щастлива, че мога да участвам. Браво. Като за първ път, идеално. Идеално, да. Браво. Спираш я и това е. Благодарение на вас сега, тази година ще се родят с 5-10 кученца по-малко в София. И от тук нататък вече поемат докторките. Те се оперират с пълна опойка, слагам се обезболяващо за 24 часа, антибиотик за 3 дни и си излизат на следващия ден, последващия ден обратно по местата. Нищо не са разбрали, нищо не усещат. Не помнят. Малко ме ужасяваше мисълта, че след като избърснем кученцата ще ги кастрират, но ме увериха, че няма такава вероятност, освен ако кучетата преди това не са имали някакви проблеми и някакви болести, свързани с това да ги кастрират. Аз съм за кастрацията на бездомните животни и много е важно те да се кастрират на първо място правилно, защото имаше много такива случаи в последно време с животни, които ветеринари взимат пари за тяхната кастрация, но не ги кастрират или наполовина, недовършено. И тези животни следователно, естествено, или умират след това, или много тежки проблеми имат, една много мъчителна смърт. Аз искам да попитам всички кучета ли ги кастрирате? Абсолютно всички. Куче, което влезе в нашия приют, се кастрира. А държавата ли спонсорира тази кастрация? Не. Приют Богров работи изцяло с дарения. Изцяло на доброволни начала, съвместно с Община София, по чиято кастрационна програма работим. Те ни помагат за част от консумативите за кастрацията. От там нататък и тия наши прекрасни лекари ден и нощ работят. Сега ще трябва да ги оставим, защото това все пак е операция и те да си продължат с работата, която вършат най-добре.
имаше един първоначален момент на притеснение, но това е постригване. Това не е нещо, кой знае колко сложно или страшно. Справиха се прекрасно. Момичета, няколко кученца са осиновени, утре заминават към новия си дом. Хубаво е да ги изкъпете добре. Давайте да започваме. Супер! Хайде! Когато ни казаха, че ние ще къпем кучета, много се зарадвам, защото това ми се вижда просто да е най-готината задача. Винаги съм искала да си имам куче и никога съм нямала. И бях щастлива, че ще мога наистина да помогна на тези кученца, че ще видя какво е да ги къпем. Така, тук са шампуаните, тук са кърпите. Когато изкъпете едно куче, може тук да се подсуши и да се подготви за сешоар. Водата трябва да бъде топла, но не гореща. И много внимавайте в ушите на кучето, не трябва да влиза никаква вода. Шампуанчето го изплаквате много хубаво. И тъй като има и светли кучета, гледате да станат чисти. Добре. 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 Не. Повечето кучета тук в приюта са много спокойни и социални животни. Те живеят като всяко друго куче. Единственото нещо, което им липсва реално, е стопанин. Това е брат Пич. Колко е сладко. Абе, бурго. И както усещате, доста намирисва. Постарайте се. Но мокрим хубаво от главичката. Главичката няма не отлиза по всичките. Нали главата също е мокра? Ги вдигате нагоре и с ръка запазвате. Ние май доста шампуани с ползваме. Трябва да съркайте хубаво шампуана да се разпени. Да. Както си бихте направили със собствената си коса. Сега ще стане с чистича. Може да правим прическа. Да. Нашите фризьори няма, обаче... Ще ги замени, ще ги замени. Да. Приятно ти е вече, а? Как си плей? Давай сега е тук да по... Сита баня, ако ти харесва, може пак да дойдеш. Да. Най-добре да го оставите един-два пъти да се изтръска, докато още е в банята, защото иначе ще ви... Давай! Давай, чисти си сега! Насърчава се да се изтръска, като се роши така, той май се е стреснал. Бъди къпи бяха много милички и добрички, направо не знаех, че има такива послушни кушенца, но направо бяха толкова сладки, че... Най-приятно и най-сладко ми беше, когато всъщност ги завивах с хавликата и си ги глушках. Чувствах ги като бебенца и беше много, много хубаво. Това е едно от любимите кученца на Дени. И тя го е кръстила, казва се Нейтан. Нейтан, здравей, какво си, злато. Нейтан, хайде да стани малко да те изменим до пенето. Дай лапичките, ай, дай, ай, ставай. Хоп, горе. Айде, си професионалист. Давай. А точно си мъртва пачка от кеп. Я, Нейтан, чакай. Кученцата бяха много кротки, много послушни. Не ставаха проблеми. За мен беше изключително приятно. Забавлявахме се и наистина ми хареса. Родя ви Иво и Марчето. Те са брат и сестра. Ето, дай. Подозирахме такова нещо. Па-па-па. Приличате си. Здравей. Иво и Марче ли казвам? Кое е? Иво и Марчето. А кое? Кой? Кой? Можете ли да различите мъж по жен? Да, това е женското. И обратно. Искате пак да пробвате. Just cause she does go go. It don't make her a whole no. Backseat put your red shoes on. We go into the disco. We gonna eat hilo. To me hey go. Called up my mama said I'm in love with this strip for yo. Just cause she does go go. It don't make her a whole no. Backseat put your red shoes on. We go into. Много ви благодаря, момичета, че ги изкъпахте. Пак заповядайте. А защо кушате ли толкова добрички? Много са послушни. Ами ние имаме 500 кучета и 10 души персонал. Всяко едно от тях мечтае за човешко внимание и се радват на всеки допир. Така че те са ви благодарни не само за банята, но и за вниманието. Хайде, лака сега да ги сушим. Идваме. Докато къпеха, момичетата бяха много доволни, цвърчаха, пръскаха ги котретата, самите котрета бяха много спокойни, което улекоти работата им стократно. Стараха се много и свършиха чудесна работа.
Когато започнахме да ги сушим, беше голямо приключение, тъй като голяма част от тях се стресираха от сушоара. Настъпи едно веселие, защото малко се страхуваха от шума, който издава сушоара, но свикнаха. И имахме време да си поиграем с тях, даже си имам любимец, но той заминава за Норвегия, мисля. Бяха истински щастливи, наистина. Те се радваха на нашето внимание. Радваха се на това, че някой ги къпе, че се грижи за тях. Аз мисля, че тези бездомни кучета най-добре могат да обичат стопаните си, защото наистина те знаят какво е да са сами и усещат, когато наистина има някой до тях. Останете с нас и след рекламите, защото денят на доброволеца е дълъг и не всички дейности са толкова приятни, колкото гушкането на изкъпани кучета. Не пропускайте да видите как миски чистят клетки с изпражнения.